Здравейте, мадритисти! Включвам се от собствената си бана, за да ви обясня нещо. Така, това е Clear от Кристиано Роналдо. Шампуана е против пърхот, нали? Защото по фанелката на Реал Мадрид не трябва да има пърхот. Защото големия рекламира и казва така: след малко обличам фанелката на Реал Мадрид, за да ви доразкажа и другото, което имам да ви кажа. Clear от Кристиано Роналдо. Вече сме изкъпани без пърхот, защото под тази фанелка и под тази емблема не може да има никакъв пърхот. Така, след като сме изкъпани, искам да ви представя нещо друго. Нарича се парфюм Кристиано Роналдо Legacy. Страхотен. Така, понеже вече съм се пропил целия с миризмата на Реал Мадрид, сега вече започвам да мирише конкретно на Кристиано Роналдо. Парфюмчето ми е подарък. Искам само да питам нещо. Понеже гледам тук, чета някакви неща. Да питам феновете на Барселона, Лионел Меси, не знам какво се случва с това момче. Едни хора кръщават летища на тях, правят дарения, откриват хотели, други укриват данъци. Това е истината. И друго да го питам. Барселона да не е подписала случайно с Азис. Гледам тук някакви клипове на тренировката на отбора, се появи някой изручено момче с татуировки, с брада. Човек, не е така. Няма да пусна с тази брада, някъде ти ще да приличаш на албански национал. Там от уния Джака, Ма, какви бяха, нали? Всичко мириши на Кристиано Роналдо, човек. Всичко е Кристиано Роналдо. Пускам телевизията, бум, реклама, Покер Старс, Кристиано Роналдо. Сменям канала, те повтарят мача на Португалия от Европейското първенство. Бутам на друг канал, реклами, шампуани, клиър, млиър, пърхоти, мъркоти, това. Ръчкам трети канал, четвърти канал, повтарят мача финал от Чемпионската лига. Той Роналдо е навсякъде, Мадрид е навсякъде, всичко е мадридско. Всичко мириши на Мадрид и на Реал Мадрид. Атмосферата, въздуха, светлината, всичко. Всичко е Реал Мадрид. Разберете го. И искам да ви разкажа един виц. Много хубав виц. Си знали да играят карти Белот, Кристиано Роналдо и Пепе срещу Меси и Неймар. Меси обаче под ръка. И казва купа. Боя. Замълчават всички други. Тръгва раздаването. Месито обаче тръгва с туз. Пик напред. Всички свалят по една пика, само Роналдо кос с куп. И от тук се валя едно 50, като 50 гола този сезон. И купи, яки купи на умиране. Това от мен. Хала Мадрид. Много поздрави от Ел Коменданте.